За разлика от всички други министри в служебния кабинет, на мен ми се наложи да отида в Брюксел на 18 и 19 март, за да защитавам, да устоявам приоритетите на България в областта на аграрното производство, в много области, които вие всички познавате, защото Министерството е навсякъде. Всичкото и което виждаме като околна среда, като природа, има и други да отговарят, но е към Министерството на земеделието и храните. Растениевътство, животновътство, реки, морето, язовирите, горите, храните, всичко това е към Министерството на земеделието и храните. Така че това е едно огромно министерство с огромни отговорности. Приоритетите аз няма да ги изброявам, защото пред медиите аз излезах, всички вие сте информирани. Мога да кажа само най-важните от тях. Първото нещо, което ние се опитахме да направим, е да защитим така наречената обвързана подкрепа с производството. Нещото, което не се правеше досега. Казвам го, защото тук има много икономисти, тук има представители на медиите. Много си колебах кой да бъде първия приоритет. Отговорността беше изцяло моя. Трябваше да я поема. Но обвързаното производство означава защита на слабите производства. А слабите производства вие всички ги знаете. Това е животновътството, по което ние готвиме кадри. Защото то беше водещо, едно изключително важно за България направление, за бизнеса, за преработвателната промишленост. Но то изпадна в изключително тежка криза. Така че то се брои като слабо производство. Слабо производство, това е зеленчукопроизводството, овощарството, планинските райони, биоземеделието, за което ние много говорим, но много малко правим. Така че това са слабите производства, които аз смятам, че успяхме да защитим. Ние искахме някъде около 15% да бъде процента, нали, който трябва да се отдели за подкрепа на тези слаби направления. Предлагаха ни 10% от председателството, ирландското председателство, а развитите страни, които нямат нужда от такава подкрепа, искаха да бъде под 7%. Това беше една голяма битка. Все пак 12% плюс 3 за протеинови култури. Това ще отиде в Европарламента или в така наречения триалог по-нататък. Така че това е първия важен приоритет и заедно с това ние успяхме да запазим тая схема за заплащане на площата. Всички я познавате, схемата СЕП. Тази схема касае зърненото производство, защото то ще продължи да получава тия субсидии, само че има определен вече таван, не по 30 милиона, както получиха някои, а максимум до 300 хиляди. Това е за целия Европейски съюз. Успяхме да защитим субсидирането на малките ферми, на младите фермери, които сега започват. Знаете за агроекологията, за така наречения сидло оборот, за който ще дойдат допълнителни субсидии. Така че това са важни неща и още редица други, които аз ги считам за малко по-второстепенни. Сега работата продължава по-нататък. Това беше първия етап. На 21 и 22 април в Люксембург ще продължи дискусията, но вече на други нива. И ние смятаме да включим и някои други приоритети, защото розопроизводството, тютюна не са защитени, а те са също важни стратегически за България.